Номер 28 Нуно Пинто и с номер 45 Владимир Гаджев. Ето как ще изглеждат сините, подредени на игрището. Прави ви впечатление Владимир Гаджев и позицията на атакуващ полузащитник, която ще има той да изпълнява в днес. Стояло веднага за Гаджев. Удар от дистанция на Владимир Гаджев. Райс Мбули лови. За Нуно Пинто, той за Кристовал Рамос. Включва се по крилото, дублира атаката Пинто. Сега той центрира. Топката преминава през куп от играчи. Калво. Стреля Калво с по-славия си ляв крак. Най-силният аспект на Арсенал с играта с глава на Мораес. Естествено, той бе надигран във въздуха от Диамотен. Това е удара на Тони Калво с левия крак. Тони Калво вкара един изключително красив гол срещу Черноморец от средна дистанция. По крилото влиза сега Йолов към наказателното поле. Точно това се опита да намери. Грешка на Грънчов. Топката не беше напуснала предели. Калво добре намери Пинто. Празно пространство пред Пинто. Той решава да върне топката към Старокин. Той стреля с десния крак. Рикошет. Топката отива на Кристовал Рамос. Стреля Рамос. 1-0 за Левски. 49-та минута. Отбора на Левски повежда в резултата, след като Кристовал Рамос бе намерен непокрит в наказателното поле и стреля кинжално в долния десен ъгъл на Мбули. Радост в синьо. В 49-та минута отбора на Левски повежда в резултата. Ето от това имаше нужда вечното дерби. Бърз гол още в началото на второто полувреме, след като и двата тима си размениха по няколко опасни положения пред вратите. Кристовал да Силва Рамос бележи първия гол в матча в 49-та минута. Първи пропуск можем да отчетем сериозен в отбраната на ЦСКА, след като ударът на Старокин заблуди подредените в линия защитници на ЦСКА. Нямаше кой да уплътни пространството пред Кристовал да Силва Рамос и за португалското крило на Левски представляваше детска игра да насочи топката в долния десен ъгъл на вратата на ЦСКА. Отлично начало на второто полувреме за сините. Те имаха късмет само преди няколко минути, когато ударът на Антон Карачанаков срещна гредата. След това положение пред Христо Йолов, спасяване на Мбули и минута по-късно голът е отбелязан този път. Кристовал да Силва Рамос бележи във вратата на армейците. Отлично начало на втората част и темпото, което ни предлага. Добра игра е на Жуниньо. Жуниньо забави се този път. Опитният капитан се върна. Да удържат и тази атака и това центриране в наказателното им поле. А това е и последният съдийски сигнал. Левски успява да спечели вечното дерби. Победа с 1-0. Гол на Кристовал да Силва Рамос в 50-та минута носи трите точки в актива на сините. Тази победа на Левски надхвърля границите на самото вечно дерби, тъй като ще внесе известно напрежение в отбора на ЦСКА преди оставащите матчове до края на шампионата. Армейците имат двубой с Ботев Враца, Миньор, Литекс и Лудогорец. Разликата между ЦСКА и Лудогорец остава 5 точки. В същото време за сините беше задължителна победата, за да може отбора да гони третото място, което да им даде право на участие в евротурнирите. За вас коментираха Ивайло Ангелов и Никола Ибришимов. Останете с нас, защото следват ексклузивните интервюта с двамата старши треньори. При 5 точки преднина срещу Лудогорец, ЦСКА продължава ли да бъде фаворита, какъвто беше за титлата? Да, и такъв ще бъде до края. Благодаря ви, господин Младенов. Сега очакваме мнение и от лагера на Левски. Преди това обаче ще бъдем в нашето коментарно студио с Радостин Любомиров и неговите гости. Уважаеми зрители, чакаме още мнение от пистата на националния стадион Васил Левски. Ангел Червенков и Павел Панов отново са до мен. Господа, защо се стигне до 1-0 за Левски във вечното дерби?